И здравейте на всички! И вие знаете, че много скоро в България може би ще навлезе еврото. И ще поговорим за и този YouTube канал да ни подготви и да ви подготви за еврото, което ще влезе към най-вероятно след 6 месеца. Ще си говорим всичко за еврото, българския лев и смяната в курса и за двете валути. И този канал ще спре и няма да има нито едно видео точно на 31 декември 2025 година. Тогава няма да има видеа на този канал. Така че, нека да започваме. Да си говорим първо защо ще влезем в еврото. Това е въпрос, на който отговор не го знам. Всъщност до някъде много хора наистина не го знаят и се питат и за това гледат това видео. Но всъщност и аз не го знам. Така че няма да ви отговарям на този въпрос. Вторият въпрос, който всички най-вероятно се питате, е това ще повлияе ли някакси на цените? Зависи какво имате предвид повлияване на цените. Първо, ако заплатата ви е или пенсията, не знам, не ме интересува, ще кажа, примерно, никой да не казва за никакви заплати. Просто, примерно, ако някаква заплата е 2500 лева. Тогава в евро това ще се превърне към 1275 евро. Сега точно сметки не съм правил, може и да е повече, може и да е по-малко. Наистина, курсът на 1 евро към български лев е 1,955 нататък 1,95. Така го запомнете. Така че и цените и предметите ще станат ли по-скъпи? Може би отговорът ще бъде да. Леко, но не е сигурно. Примерно, ако едно олио струва 2 лева, не знам колко струва едно олио, не ме поправите, моля ви. Може да ме поправите в коментарите. Примерно, ако едно олио струва 2 лева, вие ще искате да разберете каква е цената в евро. Примерно в евро то ще бъде 1 лев и 1 евро и 10 цента. И 4 цента. 1 евро и 4 цента. Обаче те ще го направят нещо от сорта на 1 евро и 5 цента. Няма да ви кара да плащате с 1 цент по-малко. И най-вероятно ще стане. Това не съм чак толкова запознат с това. Следващ въпрос, който много от вас навярно се питате. Дали влизането на еврото в България ще стане през 2026 година? Отговорът, пак казвам, не е сигурен, но най-вероятно е да. Много скоро ще разберем след 2 седмици. Тогава официално България ще реши дали ще влезем в еврото или няма да влезем. Но до тогава можем само да гадаем. Най-вероятно това ще се случи, но не е сигурно, така че не искам да отговарям на този въпрос предварително. Също така най-вероятно ще има няколко месеца, от 1 до 6 месеца може би, в които ние хората ще можем да плащаме и в левове, и в евро. Което ще бъде интересен период. Примерно човека плаща 11 евро, а ти трябва да платиш 23 лева. Което ще бъде наистина интересно. Така.
така. Аз мисля, че за това първото ми видео казах достатъчно неща, но аз мисля да кажа абсолютно всичката информация, която аз знам за първото видео и да се включваме в следващите видеа с новини за еврото. И след една седмица ще има втора част на... След една седмица ще има нова част за всичко за еврото, защото вече видеото става твърде дълго. А от мен до виждане и до следващата част, която ще бъде в следващия ви петък.